Ако търсиш приключения, свобода и мощ във всяко загребване, новата серия Steam е точно това, от което имаш нужда. Тези каяци не просто изглеждат професионално, те се държат като шампиони, независимо дали си в спокойно езеро, река с течение или бушуващи вълни. Какво ги прави толкова добри? Първо, ултраздравата заварена тръбна конструкция, съчетана с дроп стич под с висока плътност. Резултатът – усещане за твърдост и стабилност, която не очакваш от надуваем каяк. Добави елегантният аеродинамичен силует и вече си на съвсем друго ниво по скорост и контрол. Ако мислиш, че това е всичко, в никакъв случай. V-Cone протекторите отпред и отзад пазят каякът от сблъсъци. Deck Shield намалява пръските, а Drain Valve клапаните се адаптират спрямо условията, отворени в буйни води и затворени за спокойствие. Ако пътуваш с екипировка, Cargo Bungee системата ще държи всичко на място, здраво и удобно. За кого е Steam? За всеки, който иска да отиде по-далеч, по-бързо и по-сигурно. За хората, които търсят усещане за реален каяк, но искат мобилност, лекота и надежност. Как да помогнем на клиента? Ако някой търси мобилен, но стабилен каяк за реки, езера или морски вълни, предложи Steam. Попитай, искаш ли каяк, който да се държи като твърд, но да се пренася лесно? Steam е страхотен избор за всякакви условия. За греблата. Ориентирай се според нуждата. Ако търсиш лекота и регулиран комфорт, вземи K-Pro 220. Ако искаш здраво и надежно удобно гребло, всичко AV150 ALU е твоят избор.